Здравейте, хора! Намирам се в град Пловдив при едни две момичета, които са много силни, които наскоро напуснаха социална услуга, в която те живееха дълго време, близо 10 години. Те отдавна искаха да напуснат дома, но не намираха подходящият момент, но вече дойде, направиха го и намериха много хубава квартирка. Ето я квартирката, ето ги момичетата. Ето я Ивка, опънала се на дивана. Аз лично се чувствам много горда с тях, защото те много отдавна искаха това да се случи и ето, че дойде моментът и се случи. Това за тях беше голямо изпитание, защото знаете, че не е лесно да живееш на квартира, да си сам в живота, но въпреки това те са заедно, двете, и повярваха в себе си и предприеха такава голяма крачка, за да тръгнат по своят живот и да се развиват напред. Така че аз съм много горда с тях. Знаех, че това ще се случи, вярвах в това и най-сетне стана. Така че аз съм горда и аз съм една от първите им гостинки. Приеха ме много приятно, много топло. Нямам думи, просто който иска, нали, от техните познати, разбира се, нека да заповяда, да видите те как се чувстват вече след като са напуснали институцията. За тях това е страхотен напредък, те се чувстват много удовлетворени за това, че предприеха такава голяма крачка и показват на хората, че когато имаш желание и искаш, всичко е възможно. Няма невъзможни неща, така че това е пример. Действайте и вие напред.